20 въпроса, с които да разбереш дали имаш проблем с залагането. Тези 20 въпроса са направени от разговори с хиляди хора, които залагат компулсивно, и опитът показва, че повечето хора с сериозен проблем отговарят с да на поне 7 от тях. Аз мисля, че на 19 от тях отговарям. Отговаряй бързо и първосигнално. Първият отговор е верния, вторият е оправдание, обяснение, вече чудене. Пропускал ли си някога училище или работа, за да залагаш? 2. Залагането поражда ли неприятности в семейството ти? 3. Залагането повлия ли на репутацията ти? 4. Чувствал ли си огризение след игра? 5. Залагал ли си, за да изкараш пари, с които да платиш дългове или да решиш други финансови затруднения? 6. Залагането доведе ли до намаляване на амбициите и ефективността ти? 7. Чувстваш ли след загуба, че трябва да се върнеш към залагане, възможно най-много, за да възстановиш загубото? 8. След печалба, имаш ли силно желание да продължиш да залагаш, за да спечелиш още повече? 9. Често ли залагаш, докато свършат всичките ти пари? 10. Взимал ли си пари на заем, за да залагаш? 11. Продавал ли си или залагал ли си нещо, за да финансираш играта си? 12. Изпитвал ли си нежелание да използваш парите за залагане за нормални разходи? 13. Залагането направи ли те небрежен към благосъстоянието на теб самия и на семейството ти? 14. Залагал ли си някога по-дълго, отколкото си планирал? 15. Залагал ли си някога, за да избягаш от притеснения, неприятности, скука или самота? 16. Извършвал ли си, обмислял ли си извършването на незаконни действия, за да се здобиеш с пари за залагане? 17. Залагането затрудняло ли е съня ти? 18. Споровете, разочарованията или раздразненията потикват ли те към желание да залагаш? 19. Имал ли си някога желание да отпразнуваш хубаво събитие, като играеш? И 20. Мислил ли си, правил ли си опити да сложиш по някакъв начин край, знаеш по кой начин, заради проблема с залаганията си? Така че, ако имаш повече от 7 пъти да, проблема е сериозен. Пак казвам, аз на всичко мисля, че съм с да, освен на последното. И то беше въпрос на време.